Здравейте, вие сте Sex Gaming и днес ще направя клип, общо взето няма да снимам никаква игра или нищо общо взето. Направих този клип, за да ви питам какви игри искате да снимам. Значи аз снимам на CS, нали, на Minecraft ще снимам мод ревюта, ще правя. Също така на Лига ще направя няколко епизода за The Forest. Относно The Forest в момента търся начин как да мога да снимам през нея, защото програмата, през която ползвам на The Forest не става. Трябва да направя. Направил съм нови видеа на CS, обаче трябва да ги преправя, да ги преработя, тъй като едното видео се е получило много засичащо, тъй като снимах през това време нещо. Странното е, че докато играх нищо нямаше, но после като прегледах клипа, направо много зле се беше получило, ще го поправя и моля напишете в коментарите какви игри искате, тъй като моите идеи се изчерпаха. Ще оправя The Forest, продължавам с CS, Minecraft мод ревюта съвсем скоро. Също така ще правя и как да си сложите текстура на Minecraft, как да си сложите мод на Minecraft. За скин не съм сигурен как се прави, ще проверя и това ще ви предоставя. Как да сваля се всякакви модове и текстури и това общо взето беше. Мерси, че гледахте и това е.